Чучо, марава, Кардашъм. Марава. Ето къде малко българи сме се събрали в Париж. Ей, а каже марава, Кардашъм. Баш хакера, тук е. Музетя, на здраве. Аре, зете, оба. Точко хакерчето. На здраве! На здраве на всички от България! Тръгнеш нагоре по заривана. Здраве! Там. Опа! 40 дека. Алпиниста! Ехо! Жената, така ли ще се гледаме? Да, и майка ми вика, ходи ги взимай. Какво ги вземем? За какво съм? Ай, тук сме се събрали на едно малко капонче. Кой ще ги прави? Има си мезенци, всичко. Има и за песене, някой ако иска. Има всичко. Висни бе, висни. Чочо прави набиранията. Мога да дигни газа. Той ще влезе в YouTube и гледай сега баш майстора какво прави. Ще влезе, колкото влезе уно и вас. Сигурен ли си? Ти се пази малко Ана бас. настрани. След половин час